аз прахосмокачка, има си нази. Така, ето един подарък от сватбата ни, който определено събира прах. А ето и още няколко интересни подаръка, които получихме на сватбата ни и много ни харесаха. Например, тази къщичка за ключове, която е като вратата от сериала Приятели. Ние сме големи фенове на сериала. Тази страхотна картина, която в момента е в спалнята на нашите деца, от едни нови приятели. Това пък е изключително интересна книга, в която всеки ден трябва да записваме отговори аз и съпругата ми на интересни въпроси. И така виждаме как се е променило мисленето ни. А ето и още едни неща, които може да подарите на сватба вместо пари или като допълнение. Например, авторска скреч игра от Дар Птица с 30 забавни предизвикателства. Има част 1 и част 2. А това е хит сред нашите персонализирани подаръци, а именно светеща фаза на луната в рамка. Тя може да изглежда така, както е била в деня на сватбата. Айде на бас, че младоженците много ще се изкефят на някои от тези подаръци. Не всичко е пари, а защо пък не пари плюс подарък? Това няма как да не го хареса на нито един младоженец.